Здравей, сестрички! Здравейте! Как се казваш ти? Наталия Кирилова Танова се казва. Наталия. От Монтана. От Монтана. Бога те благослови. Значи, кажи ни какво Господ направи с нощи на службата с тебе? С нощи моя Бог ме изцерил. Защото... От какво? Ами аз съм пушачка, само дълги години пуша. И с нощи аз не го разбрах, но като се прибрах в нас, знам, че първата ми работа да запала цигарата. Аз въобще не съм се сетила за нея. А от колко време пушиш? Много години. Вече не знам колко са годините. 20 години може би вече не знам. Значи повече от 20 години пушиш? Да. И с нощи на службата Господ те освободи от цигарите? Да. И ти даже не си разбрала? Да, не съм разбрала, че нещо остава. И като се прибра с нощи в къщи? Ядох, нали, прибрах се, казвам нещо, трябваше да направя, забравих какво беше. Нещо трябваше да направя, забравих какво беше. Нещо, да, вътре мъжете пушат, мъжа ми пуши, сина ми, другите вътре. Аз забравих какво беше и не ми правеше впечатление. Слава. Вечерах и прибрах се, бе, нещо ми липсва, нещо трябваше да държа в ръката си или какво беше, не знам. Но Бог така е направил, че аз забравих, че трябваше да пуша. Слава на Бога. И с нощи, първо време казвам, трябва да се помоля на Бог. С нощи той ме изцерил. Той ме освободил цигарите. Той ме освободил дима от цигарите. Слава на Бога. В момента аз не пуша. Значи това, което е, това е много полезно, защото първо отдава слава на Господа Исуса. Да. И второто, брата и сестри, или изобщо хора, които имат проблеми с цигарите. Да, защото аз го исках. Могат да се насърчат от това нещо. Исках го вътрешно, но не знам, сигурно с нощи стана изцерението, Бог ме освободи от тези цигари. Тя силата на Бога беше върху тебе с нощи. Да. Ти помниш? Да. Какво стана? Да. Така че слава на Бога. Слава на Бога да бъде. На кого ще отдадем славата? На моя Бог, Исус Христос. Ще Бог да те благослови с тебе, сестрички, тебе и целият ти дом. В името на Исус. Амин. Значи, не знам път, като дойдохте, Бог ще е направил чудо. Така, абе, знаеш ли, че ние май микрофон не е лошо? И тук е този. Да, е този. Този ли е? Или да можем да чуваме. Мисля, че знаят всичките, що аз казвам. Нищо. Това за нас е. Кажи сега. Значи Бог ме е освободил от цигарите. Бог те освободи от цигарите. Преди колко време? От декември месец. От декември месец колко е това? Половин година. Половин година. 7 месеца. Той ги е взел така, ги отмахнал от мен, че аз знаеш, че ги забрави. Забравих, че трябваше да пуша, бре, казвам нещо, трябваше да направя, кой било, не знам, питам мъжа ми, питам сина ми. Абе, трябваше да направя нещо вътре, аз мисля, че нещо вътре да готвим и да сложим едът и какво не знам. А той било от цигарите, че трябваше да запаля, пък е дошъл и изглежда дявола да ме подсети, аз не мога да сетим. И така страна, че разбрах, че бях освободен от цигарите и слава на Бога. Това след молитва, така ли? Да, след молитва. Молитвата за какво беше? Значи аз излезнах да се помолите за Моника. Да. Тогава не знам, аз паднах. Ти падна тогава? Да, не знах, че бях освободен. Да, Господ освободи тогава. Името на Исус! Името на Исус. Топка! Кажи ти
името на Исус. Заповядвам. На тази топка. На този дух. Вън от мен. И не се връщи вече. Вън! Вън от нея в името на Исус. Там ли то? Олеква ли ти? Олеква ли ти или ти подишава? Още, нали? Отхвърлянето да се махнат от тебе в името на Исус. Емоционално
В името на Исус, Дух, който е провозиш, излез. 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 В името на Исус. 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 Исус.
сега добре ли е вече? Слава на Бога! Слава на Бога! Благодарим ти! Ама какво става с тебе, а? Викаш? Силата на Бога живее в тебе? Идете Исус! Още! Още! Да? Да, се! Още огън на Свети Дух и завързе! Още! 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 Ето сега тя, например, е включена в веригата на Святия Дух. И силата на Бога започва да потича през тях. Това става чрез вярата. Силата на Святия Дух започва да потича през нея и да освобождава. Как се чувстваш с страх? Какво се чувства? Какво се чувства? Как се чувства това? Не знаеш как се чувства. Не знаеш как се чувства. Старва ваше бъде. Като че ли съм пред Господ, каза. Виждате ли? Благодарим ти, Господи. Благодарим ти, Исус, Господи. Благодарим ти, Господи. Като че ли съм пред Господа, казва. Сега, като че ли си пред Господа, сега можеш да го помолиш. Сега можеш да го помолиш. Е, сега е чудесно време за молитва. Какво искаш от Господа? Да ми изтриви. От какво? От всичко. А какво имаш? Какво имаш? Не знам. От всичко. Ма не знаеш кой имаш. Добре, кажи му, Господи, изцели от всичко. Господи Исусе, искам да ме изцелиш от всичко. И да ме направиш сила да отхвати ми. Жадна за Тебе, Боже. В името на Исус Христос, всяка болест заповядваме вън от нея. Вън от нея. И Господи, изпълни я наистина с Твоя дух и с Твоята сила. Тя е жадна за духа Ти. Ти си казал, който е жаден, нека дойде при мен и да пие. Който е жаден, нека дойде при мен и да пие. Който вярва в мене от утробата му реки, очи е вода шапка. Алелуя! Алелуя! Слава Тебе, Господи! Слава Тебе, Господи! Я да видим какво става за тази сестра долу. Сестра, можеш ли да станеш? А? Можеш ли да станеш, сестра? Я да видим. Меня добавили с черни брат. Черни брат, черни. Ти си ми няма за можеш ли да станеш, сестра? Не се притеснявай. Я да видим. Става. Я да станеш. А, така. Кажи какво става с тебе. Не знаеш какво става. Я погледи сега. Значи, това е един дух, който го чухме да говори. Тоест, той издаваше глас в името на Исус Христос. Го заповядваме на този дух, който тормози жената. Който тормози сестрата. Да я напусне в името на Исус. Да я напусне вън. Няма нужда да се криеш, не знаем, че си там. На силния му заповядваме. В името на Исус да излезе от него. Вън! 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 Огорчение, непростителност. Непростителност. На кого не можеш да простиш? На себе си? Можеш ли да простиш на себе си? Не. Не можеш да простиш на себе си. Защо? Ама защо не можеш да си простиш? Не знаеш. Заради детето. Не можеш да си простиш. На друг кой не можеш да простиш? Искам да прощам. Ама на кого не можеш да простиш? На мене си. На мъжа ти? И на мъжа ми. А имаш ли нещо, някакво огорчение срещу Бога? Не.
партия. Единствено срещу себе си. А срещу кръците? Не знам защо. Името на Исус. Името на Исус, бъди свободна. Ма Господ, мисли на нещо. Някои изцеление прави в нея. Сестра, знаеш, че има нещо в отробата ти. Господ изцелява отробата ти в момента. Ти знаеш, че има нещо. Името на Исус бъде изцелена. Господ изцелява. Амин, Боже. Амин, Боже. Имаме проблеми с това, че наистина винаги имала проблеми с корема. А тя каза, че не знае. С червата. Всяка немост и болест в червата, ние смъдреме в името на Исус. В името на Исус. Имаме проблеми, брат. Значи органите да мине през нея и да реши това проклятие в отробата в червата да бъде изцелена. Името на Исус. Никога повече, никога повече, никога повече, никога повече. А, сега е по-добре. Сега е по-добре. Слава Богу, слава. Сега обаче, сестра, ела, ти трябва. С тебе трябва да свършим тази работа. Ти трябва да простиш сега на себе си. Знаеш ли, че на тебе Господ ти е простил? Знаеш ли го това? Ако Господ ти е простил, ти не трябва ли да простиш на себе си? Да. Трябва да простиш на себе си. И Господ каза, прощавайте и ще ви се прощава. Трябва да простиш на всеки човек, и на себе си включително. И ще видиш Господ, че освободи благословение върху тебе и твоето семейство. В името на Исус. Исус. Кажи му го сега в молитва. Кажи му. Кажи му, че се прощаваш. Това е най-важното. Ние да се наплени на цялото ми семейство. Прощава се. Какво си прощаваш? Че не знам, че се бех съгласна на моите разрушения. И тогава вече не ме полагна. Обучение и непростителност. Непростителност към себе си да я напусне в името на Исус. Амин, Боже, амин. Обучение и непростителност към себе си да я напусне в името на Исус. Също и всяка непростителност. Освободи ме, Господи. А може ли да простиш на тези, които са злоблят? Не знам, никога не съм се замислила в това. Пред Бога стоиш, кажи какво. Пред Бога говорих за Бога и не мислим за Бога. Ама не, сега, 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 сега. Сега, сега какво ще направя? Ще знам. Ще можеш ли? Ще прощам. Ще простиш. Сега? Прощавам. Всичко детето живо и здраво. Исус. Исус. Да се прощава. Детето ми живо. Прощава. Исус. Господи, искаме да се върнем на истина. Амин, Боже, амин. Да се върнем на истина. Исус, молете не, молете не за се. Нека се молим за нея, нека се молим за това чудо, Господи.
Слава на тебе. Страх? Да. Сейчас
съм на 37 и не съм осъплодена въобще, когато чувам слово или пастор застава до мен, или когато съм сред хора, почвам по-отвътре да ми живее на страх. И не го искам. Я го отхвърли този страх. Кажи в името на Исус. В името на Исус. Се отричам от всеки страх. Се отричам от всеки страх. Не съм приела дух на страх. Не съм приела дух на страх. А дух на сила. Любов. И себевладение. В името на Исус. В името на Исус, ако в мен има дух на страх, излез. В името на Исус. Дух на страх, вън. Ние ти заповядаме, излез в името на Исус Христос. Страх, излез в името на Исус Христос. Благодарим ти, Господи. Каба бара фурба бара шикава бара Божи водика. Страх. Всяка вид страх. Страх от Словото. А знаеш ли какъв страх е точно? Ами, значи така, какво ще помислят хората, какво ще кажат хората. Страх от мнението на хората, страх от хората. Какво е мнението и дали ме обичат, дали не ме обичат. Или в групи така, ако съм обид, най-га нищо получат вътре да ме къркър. Постоянно, малко съм бил. Страх от хора, в името на Исус. Страх от хора, страх от отхвърляне. Нека да се махне от нея. Страх от хора, страх от отхвърляне да се махне от нея. В името на Исус, страх от отхвърляне. Страх от изоставяне. Страх от хора. Вън от нея. Вън от нея. Вън от нея. В името на Исус. Вън от нея. В името на Исуса Христа. Нека огънят им бъде. Още искаме Господ освобождение. Да не се крие този дух да излиза. Този дух да не се крие да излиза. В името на Исуса. Започва нещо да става. В името на Исус. Благодарим ти, Господи. Нещо започва да става. Слава да бъде на тебе. Започва да става. Алелуя! Слава на теб, Исус! Слава да бъде на теб, Исус! Хайде сега, в името на Исус. В името на Исус. В единство. В единство. Заповядваме. Заповядваме. Страх. Страх. Излез. Излез. И не се връщай. И не се връщай. Всеки нечист дух да се крие в тази жена. Сега е момента за това. Алелуя!
Слава да бъде! За това се яви правият син, за да разруши телата на дявола. И днес ние побеждаваме дявола чрез кръвта на Божието Агне и чрез Словото на нашето свидетелство. Ето давам ви власт да настъпвате на змии и на скорпиони и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Вълотея! В името на Исус! Вълотея! В името на Исус! Не се крие, излизай! На Исус! Не се крие, излизай! Да излезеш! Нямаш място там! И си вършен да напускаш! Повелик е този, който е в нас! Повелик е този, който е в нас! Ти трябва да излезеш! Нямаш законно право да си влея! Ти си дължен да излезеш! Не можеш да стоиш! Добре, да.